Интерекспо Център в София е домакин на специализираните международни изложби Месомания, Светът на млякото, Булпек, Салон на виното, Интерфуд и Дринк и Сихре. Това са уникални за България по мащаб и по международно участие събития с над 380 компании, които са представили своите продукти и услуги на площ от над 15 000 квадратни метра. В последната една година по отношение на износа България е сериозен износител на храни, между които на първо място са тестените и сладкарски изделия. За мен е чест и удоволствие да открия международните специализирани изложби Месомания, Булпек, Светът на млякото, Салон на виното. Да приветствам всички с това участие, да пожелая на всички участници и на всички посетители едни ползотворни дискусии в намирането, откриването и прилагането на най-добрите решения в съответните бизнеси, така че да отговорим на все по-високите изисквания на потребителите, на обществените очаквания за това какви храни произвеждаме и какви храни консумираме, да направим така, че доверието на потребителите към общността да расте и вие всички да имате успехи. Държавата в лицето на Министерство на земеделието и храните полага усилия да направи устойчив агросектора, хранителната индустрия, която е най-важната за страната ни, за потребителите. В момента тече последният прием за календарната 2015 година от новата програма за развитие на селските райони по мярка 4.2, по която предприятия от хранителната индустрия ще могат да кандидатстват, за да реализират инвестиционните си намерения. Министърът на икономиката Божидар Лукарски заяви, че специализираните изложби са се превърнали в запазена марка за хранително-вкусовата промишленост. Той пожела на всички много нови клиенти и бизнес партньори, като изтъкна приноса на бранша към икономиката. Надявам се и ние като министерство да дадем сериозна възможност, понеже голяма част от този бизнес, който е представен тук, е в сектора малки и средни предприятия. Чрез инициативата за малки и средни предприятия, достъпа до бързо и лесно финансиране, което ние в Министерството менажираме, и чрез оперативна програма иновации и конкурентоспособност 2014-2020 година, да повишим заедно приноса на този сектор. С най-мащабно представене е Италия. Акцент е специалното участие на Унгария. Смятам, че Унгария със своите природни дадености, с технологиите и иновациите, с които разполага, може да бъде чудесен партньор на България и в хранителната индустрия. С атрактивни щантове участват компании от Румъния, Гърция, Полша, Словакия, Испания, Германия, Холандия, Турция, Сърбия. Посолството на Южна Африка в България отново е организирало представяне на производители и вносители на вина от Южна Африка, а посолството на Република Полша е представено от отдела за промоция на търговията и инвестициите. Сред другите акценти са зоните с биопродукти за фитнес и диета. Има специално обособени пространства, посветени на българските преработватели. През 4-те дни на международните изложби е предвидена богата, интересна съпътстваща програма с лекции, дегустации, презентации и конкурси.